Затова нека напомня плейлиста, започни тук, биткоин за начинаещи, в този канал, плейлиста, гледа се и след това се инвестира. Просто някакъв ужас, не знам. Обаче, говорих на тема портфели, много бях впечатлен от това нещо, но в същото време виждам малък проблем в него. Border Wallets. Последните няколко месеца правим един начин, по който да може да се запомни лесно за 10 секунди твоите 24 думи. Нали знаете 24 думи, как ние ги пишем по такива стоманни плочи, като ето тази, на която пише криптореволюция, и отзаде ми има името, горещо и препоръчвам да си купите едно такова нещо в cryptotenska.com, линка е долу в описанието на този клип. И има ето тази плоча, може да се закупите от там, айде бе, заедно с кълчето и така нататък. И ето тук има едни цифрички. И ето тия цифрички реално представляват вашите 24 думи. Та, страхотен инструмент за запазване на вашите 24 думи. Та, сега въпросът обаче как да го запомня, така че да ми е в главата, а не да ми бъде на стоманена плоча. Проблемът, твоите 24 думи, които използваш да генерираш твоят частен ключ, където да складираш биткоина, може да бъдат доста трудни за запомнене. И след време да можеш да си ги припомниш, нали, да ги напишеш някъде. Това съответно води до това, че трябва да пазиш твоите думи на такива стоманни плочи или на текст и така нататък. Това е окей, но в държави, в които има по-такива големи проблеми, може да бъде риск, защото край на краища може да ти влияят в имота, да ти вземат плочата, ако не искаш да напуснеш държавата на границата, да хванат с флашката или с тая плоча и така нататък. Или пък трябва да се доверяваш на трети страни, някъде, в смисъл трети страни има пред на компании, където там да запишеш думите. И така нататък, и така нататък. Думи срещу патърн. Само си представете, ако трябва да запомните за 10 секунди, А или Б, кое е по-лесно за вас? Значи, имате 10 секунди да запомните думите Art, Country, Napkin, Lift, Hint, Cool. Или да запомните от долния лев ъгъл до горния десен ъгъл. Кое е по-лесно? Сеща ли се на Android телефоните, има така, си отключи телефона и така правиш един патерн с пръста. И хората запомнят патерна, особено когато те са го измислили. А да запомниш е така думи, аз ще казвам вече Art, Country, сега защото ги видях, Napkin имаше. Ти бяха, другите не помня. Аха, cool, lift, да, окей. Okay. So, буквално след 5 минути съм ги забрал. А е това нещо няма го забравя. Освен това някакъв тест е правен, в който нали, правят хората, ги карат да запомнят думата съркъл, кръг, или чисто и просто фигурата кръг. И хората запомнят фигурата кръг. И идеята е следната. Че вместо да помниш 6 думи, създава се една такава таблица, и в която ти рисуваш грид от рода на... Сега ще се пусна тук дрова, от рода на си рисувам примерно моя грид, ще бъде примерно като Доро. Значи ето така, ето така и ето така. И с другите моите думи са Double, Exchange, Welcome, Hint, Lift, Napkin, Country, Kick, Fever, Antique. Правя се така таковата и аз знам, че моя патърн е Зоро, нали? Ако ми трябва още две думи, дърпаме така надолу и е така нагоре, примерно. Е, това ще ми бъде моят патърн. И веднъж като го запомня, че това нещо е моят патърн, трябва правилните думи да бъдат на тия позиции, останалите думи могат са случайни думи. Решението е така, правим една таблица, избираме си патърн и там са нашите думи. Използвайки този инструмент, яйцето, е това нещо, е изпълнено с BIP39 думи, и сега тук надолу, нали, хората обаче казват следното нещо. Хареса ми. Яко е, защото можеш да го принтираш или да запазиш няколко копия на този грид. Но без да знаеш патерна, няма никакво значение, че си намерил думите. Идеята е следната, че това нещо, го принтираш и след това ти запомняш, че твоя знак, примерно е, знака пак Зоро ще кажем, обаче въпросът е примерно, че е в горния десен ъгъл, нали? Защото, нали, някой дори да ми знае Зорто, той не знае дали е тука, нали? Или е тука по-вдясно, или е по-вляво и така нататък. Но е важно да ти знаете, че тук е патърна, защото такова. Да принтира всичките думи е така, или пък след това примерно си избираме, ето ваше ме патърна. Кръг,
който отгоре надолу е 15 квадратчета надолу и примерно едно квадратче офсетнато от най-лявата страна. Или още един пример ще дам. Примерно аз съм плавен, значи буквичката П. Е така, буквата П си рисувам и това са моите 24 думи. И ще е примерно най-долу в ляво в долния лев ъгъл. И готово. И това не е патерна. Това е много, много интересен начин за запазване на думите. Но другия начин, който е old school, е купувате си едно и такова в криптенска.com, долу е описанието е линка. Купувате си една такава флашка, задължително е такава флашка, това е оръжието на биткойнерите. Коняте такава флашка, даже не сте биткойнер, задължително устройство за всеки човек с над 5000 лева в биткойн. Защо? Защото ако сте на борса, рискувате борсата да гръмне. Ако са ви тук на флашката, няма шанс как да ви хакнат хакери и може да спите спокойно. Ако не знаете как се плават тия флашки, или проверявате просто в Google Ledger, how to use Ledger или нещо такова, или търсите на български урок, статия, видео урок, какво ще даде, или отдолу 20 евро струва курса в Udemy, който съм го направил, част по на съдържание и обяснява как се слага 25-та дума, която е много важна, за да си запишете, за да защитите криптовалутите. Защото ако имате 24 думи и някой ги намери, ви вземат криптовалутите. Но ако имате 25-та дума, която не сте написали никъде, и тя е дума, която вие избирате, много по-голяма безопасност е.